mês 16 pessoas são. Por aí não sei. Ah, eu sou um secreto campeão que depois pedite, vou dar na sede que jornalista que tu me esbraja. И наистина съм много щастлив и много се радвам за това признание. Мислиш за твоята 2016-та, какво си пожелал за нея? Това успех ти през 2015-та е безспорен. Успехът ми през 2015 вече отшумя. През 2016-та година си пожелавам да взема квота за Рио и дай Боже да покажем един добър български бокс в Рио де Жанейро. Очаквате от новия си треньор сега? Работим с него от една седмица, правим много сериозни тренировки, много тежки, но ще видим на първия ни турнир с Ранджата, където ще се проведе на 22 февруари в София. Там ще видим как, до къде сме стигнали, до кое ниво. Успява ли за сега да ви стегне малко, да ви накара да работите повече? Да, много нови неща ни учи, но както ви казах, не мога да ви обясня точно как ще се получи. Просто като наближи турнира ще видим каква игра ще имаме там, какъв резултат и тогава може би ще направят правилната преценка дали той ще е треньора или отново ще е някой друг. Кого посещаваш тази награда? Тази награда посещавам на моите треньори, на господин Енински, че не подкрепа, на моите родители, на всички хора, които са му подкрепили до тук. Кой би посочил с най-голям принос за твоето развитие? Димитър Мутав и неговият син Тодор Мутав. Без тях наистина нямаше да стигна до това, което съм. Малко ли много съм изградил нещо, което е благодарение на тях. Какво е най-ценното, което си научил от тях? Най-ценното, те са му научили на почти всичко. Може би те са ми като втори родители, така да го кажа. Научиха ме да уважавам хората, научиха ме да обичам хората и на много други неща.